Ораторът стоеше все прав на камъка, вкаменен и недвижим като древната Галатея. Хаджи Смион се сгуши зад дебелия дънер на ореха. Хаджи Атанасия се затули зад Миронча, комуто бравото замръзна на устата. Останалите зяпаха смаяни. Заптието повтори заповедта. Учител Гатьо се посъвзе малко от първото смайване, облече се, пошушна на пот и даскала: "Всичко прикри!" и продума твърдо: "Да вървим, Хасан ага!" И тръгнаха. Изпоплашената дружина се поокопити малко. Подидаскал Мироновски удари през лозята и се изгуби. Сбраха се на куп останалите и се съветваха. "Защо викаха даскала?" попита Иван Къбзималинът с побелял нос. "Как защо? Глух ли беше? Аз добре рекох да се каже слово за пост. Ето ви вам едно, въздухът трепери и да живей България", каза мрачно хаджи Атанасия. "Не вярвам да е за словото", каза Мирончо. "Как? Ами, бея, за да може да чуе словото от конака, трябваше да има уши малко по-длъжки от магарешките, а Хасан ага да е някой магесник да хвъркне тъй скоро тука. Пай фратия щяха да вземат. Друго е то, даскала е забъркал някоя каша", пошушна важно пущянката. "Тоя човек го взимаха от пътя, без да попитат кой е и отде, и го направиха даскал. Ще изгорят селото. Прости работи." "Не бойте се, братя. Кораж!" каза господин Фратио, като се озърташе плахо. "Де хаджи Смиона?" попита един. Всички се огледаха. "Бегала някъде. Ето го." Хаджи Смион се показа от дънера на ореха, гологлав и побелял. "Отидоха ли?" попита той, а като се озърна прибави: сега?" "Казвайте", обади се Мирончо със сериозен вид. "Аз бягам", издума хаджи Смион. "Бягаш?" "Няма защо да бягаш. Който си е надробил по парата, той да си я яде", каза хаджи Атанасия сурово. "Аз нищо нямам на душата си. Политиката не ми трябва", отговори Иван Къбзималинът покорно. "И аз също", продума Иван Бухалът с безгрижен вид. "Моята политика е записана на качулката ми. Нека дойде беят и той да я прегърне и тогава сакременто дио", каза Мирончо. Иванчо нищо не продума, но господин Фратио се обади: "Не се грижете, братя. Свободата иска жертви." "Какво дириш там, хаджи?" попита Мирончо. "Феса си." "Сега до него ли е останало? Ела." "Защо?" "Да се съветваме какво да правим." "Аз бягам." "Бягаш ли?" "Бягам." "Ти си полудял." "Не съм полудял." "Ама ние всички оставяме." "Аз бягам." "Сам?" "Не, с Феса си", каза той, като дираше. "Как?" "Ами болката и децата?" попита хаджи Атанасия. Хаджи Смион го погледна смаяно. "Коя болка и кои деца?" "Твоите." "Моите?" "Ах, добре каза, не бягам никъде. Дето обесят тях, там и мен, но де ми Феса? Чорт!" И той хвана да гледа по главите на другарите си. После каза: "Трябва да го е откраднал ония." "Да, даскалът го взе", отговори головратът. "Ами неговия?" "Ей го там на клона, вземи го хаджи, па да вървим", каза Мирончо. "Аз? Пази Боже!" "Вземи го все едно. Лут ли съм? Феса на бунтовник. Ух!" И той се хвана за главата. "Що е?" попита Мирончо, като видя бледавината му. "Та той сега е с моя фес пред бея. Загубен съм." "Хаджи, кораж, свободата скъпо се купува", продума зловещо господин Фратио. Хаджи Смион го изгледа смаяно и попита съвсем смутен: "Ами ако ни хванат?" "Ако ни хванат, ще ни вържат", отговори кисело Мирончо. "Ще ни вържат? После ще ни турят клупа. После ще го теглят и свършено." "Свършено?" "Разбира се." "Аз бягам." "Накъде?" "В Балкана. По върховете, при хъшовете, при Тотя войвода и хаджи Димитра ще се бия." При всичката тая сериозност на положението, другарите се изкискаха на тая внезапна воинственост у хаджи Смиона. Но Иван Стамбулият го поуспокои. "Да ни обесят, не вярвам. Какво сме сторилите да ни обесят? Може само 2-3 нощи да нощуваме в галабарника, додето се изпита работата." "То нищо", каза хаджи Смион понасърчен. "Чисти сме, слава Богу. Да вървим, че щото Бог даде. Не бойте се."
но за в час се спря и се обърна към Йотата. Иванчо, ща е! Дай да променим фесовете, той е окълъпен и поти мяза. Не ще го, отговори благоразумно Йотата. Вярвай Бога, мяза ти! Иванчо си тури ръцете и отбягна от посегателната ръка на хаджи Смиона. Наго на тебе, хаджи Атанасия! Молим! Стар човек с такъв фес! И на мене не става, каза хаджи Смион, погледна грабителски към Иванча, прибави. Абе, какво има от един фес ли се боиш? През гъсталака се съгледа, че идат хора. Заптиета! Извикаха неколцина. Сакремемто дио! Каза Мирончо със сериозен вид. Тия агарянци са големи скотове. Може да ни спримчат и да ни съсипят по съдове. Поразено време, па тогава иди гледай цочка чурбаджи. Що ти е? Имаш патенто, ама ние горките, каза плачевно хаджи Атанасия. Ах, въздухът трепери, дей ги сега да ги видя, каза той, като дираше с поглед учител Гатя и господин Фратя. По лицето на Мирончо веднага се появи някаква решителност. Той побледня. Ами, ако идат за нас, елате да се затворим в манастира, каза той, като се вглеждаше в гъстака. Всички го изгледаха като изумени. Да се затворим в манастира и да се браним, продължи той. Кулите имат мъгзгали, от дядо и гумена имат джепане за цяла войска. Цял Севастопол е тук. Нека само да посмеят тия магарета, ще ги натъркаляме като кучета, па тогава в планината. Изражението на Мирончевото лице беше станало страшно. Всички гледаха с ужас на Миронча. Де Фратя? Попита той, за да вземе мнението му. Господин Фратя го нямаше. Той беше се изгубил като дим из средата им. Едва след една минута съгледаха само пискюла на феса му, който ту се подмяташе нагоре, ту изчезваше там някъде из бустаните. Бяга, извикаха всички с негодование. Въздухът трепери! Де го сега? Викна побеснял хаджи Атанасия.